Здравейте! Ден пореден от разрушаване, крадене и всичко накуп от ремонта на тази къщичка. Тук се чуват някакви звуци. Отивам да проверя какво става. Между другото камерата, здрасти, там нещо се изкърца. Градим събаряме, да. И ето тук до момента докъде сме стигнали и ето там стъпалцето. Чакаме да стегне качествено, влизам в банята, но не да се окъпя, а да видим какво се случва тук, защото звуците идват от този край. Ако си спомняте, тук тази вратичка, която аз я бях почти забравила, що пък вие да си я спомняте, няма значение. Е време да се махне касата и да се довърши и тази стена. Да се изида. Тая пукнатина нагоре да се притесняваме ли? За нея. Аз направо си мисля това, що го не събориш, ще го дигнеш наново. Я гледай, то тук е паднало, тук са нацепи. Не, нищо особено не е. Ще захупи някой докато стига. Слабо между тухлите, ама това е преградна стена. Няма никаква конструктивна важност. Колкото да има стена. Колкото като се къпиш и да не мокриш очите на този дет спи вътре. Има бетонче. На вратата има бетонче някакво. Тук ще го гъртаме ли малко мазилката да видим да не е да нещо не е добре. Или да дозапълниш с замазка там, с сместа, дето лепиш. Там трябва да се почисти и после ще видим как ще го правим. Малко ще трябва да махнем тия плочки и ще съборим където е нестабилна, като е тук. Защото все пак трябва гипсокартона да се хване. Тук гипсокартона няма да е на конструкция. Трябва да го лепим. Така че където е конструктивно здраво, да кажем, че може да се грундира с дълбоко проникващ грунт и вече върху него. Ама е тук е тия участъци. Разчувъркаме да видим какво става с тях. Изглежда много стабилно. Супер стабилно е. Добре ли да седим тук? Да. Я само искам да изляза за последен път през тая врата, докато все още я има. Минавай. През касата. Тега. От тук в тази стая с фризерите. Изчистих всичко. Фризерът този вече го няма. И остава да се изкарат и тези. Няма да ги нарека бокуци. За малко да ги нарека бокуци. Мислех да кажа бокуци, но няма да го кажа. И тя е замалта малко. Качеството се съсипва. Нищо де. Този матрак е огънат много добре, между другото. И си имаме и прахосмокачка, като му дойде времето ще се изпере и ще стане като нов. Ще го скараме след малко. Трябва да се разкара, да. Ето, това долапче и то ли ще се зида? Ти брои ли си го? Какво да се зида? Ето тук дупката. Или ще го използваме за нещо. И сега да си остане долапче. То е с заоблена горна част, пък с прав перласт. Перласт ще... Нещо на Икеа трябва да проверим. Това ще фрачи след мъничко, даже след не много мъничко. Ще го оправяме. Това е така, ще тръгне всичко. Тези дъски са заковани, тъй че трябва да махнем тия глупости от нея. Това е изолация ли? Това е изолация. Или някой е правил черна магия? Може и вудо да е, не знам. Така, вратата е здраво изолирана с парцали. Как? Да попиват? Аз само да го прережа това. Да е духа. Да ми да. Ще го прережем и я изкарваме. Макар че аз отдолу само отрязал, че ако ще изляза без дъгъма, е по-добре го прережем, да не се окъртва толкова много. Благодаря. Ти ли ме викаше? Що? Защото не знаех къде ще стоят това свиджа. Представи си, горе имам шкаф. Добре. Ще се включим след малко, след като опразним стаята, защото предстои да
Махам душомето. Ти Да. ще помагаш ли? Да. Аз виж какво ще правя. Или отиваш да четеш Мечо Пух. Не. Викаш, ще къртиш. Шакърче, няма да чета. Няма да покажеш. Чакай, че такова ма викат. Викам, първо ще се заема с това. Днес. И се да го съборя и да го изградим с единиците, пък тогава ще градя там и тук. Добре. Да запушиме тази дупка първо. Най-после. Да. И вече... Толкова най-после другите не. Че най-вече му дойде времето. И да, ама трябва да отиде отвънка малко мазилката да й помогна да не се отлепи цялата, а само на този правоъгълник. И между другото, аз от 1 година и горница, може би и малко повече, врънкам за рафт под над кухненската част, защото като почна да готвя, всичко се затрупва и аз се затрупвам Да показваш, аз паралелно. И много се ядосвам, защото нямам къде какво да сложа. От касата на тази врата тук, на стаята, която ще почваме да бетонираме, се получиха много хубави дъски, като едната е по-добре от другата. И вече има за рафт. Че така не се вижда хубаво към светлината. Изрязана, ошлайфана. Има още малко. Вчера Ванко сложи кит. Пасва идеално. И ще видим как ще се закрепи и там на стената. Много хубава, стабилна работа. Тъй, че помним още една моя идея за кухненската част под навеса. Ние се захващаме за работа, ще се опитаме да снимаме, къде ще снимаме, къде няма да снимаме, трябва да работим. И качват се видеа от телефона на Ванко, за да мога да започна и да монтирам, за да не чакате толкова много с видеа. Тъй, действаме!
Някакви нови открития тук излизат. Чуда за това нещо, колко точно е дебело назад, ако го тресна, дали няма да излезем комшиите. Вземи хилата товатко. Мога да правим прозорец? Да бе. Точно къде спиш и да гледаш комшиите. Че остави вратата за излизане от банята. Да. Супер е. Не знам. Трябва да отида, може би, да погледна наистина какво има. Какво се вижда от другата страна. За да видим който и. Тим да видим. Да дойда и аз. По прекия път. Иди искаш, викаш, не мога да видиш. И тук са в ремонт дълго време. Те са пълна. Нещо. Камък. Той виж микс, тук е камък. Вики, айде виж, чува ли са там като са тук? Такива. Там е, нали? Избрах. Този те до някакво ниво, виждаш и камъка. Да. Целият зид е каменен и е широк. Голям е. А това е зидано с единица права тук. Където е до лапа. Където е? Там е, нали? Да, те са разчетата на втория ред. Там са човече. Да, разбрах това е схемата. Просто зида е много дебел. И има единичка тук изправена тъничка за тука. И готово. Стаята вече е празна. Уж успяхме да намерим место на някои от нещата. И започваме къртене. Да, давай. Вижте.
Юху! Ох, умиви очите. Ще ти умива ти. Ето да ти подам. Да го покажеш отвън да снима. Ох, чакай да нацапаме телефона. Ще ви снима. Ето. Вземи. Да, момент, че аз едва минавам тук. И така работата си върви. Още малко и стената е зашита. Да. Закърпена. Закърпена. А тук отдолу така ли остава? Писи, то не се бърка. Ти си човек, където ти са го правили с много цимент и е яко и няма разбиване. Нещо, то ще се изправи стената тук. Това ще се оправи. Окей. Айде отивам да люлея децата. Ще трябва да се заемем с басейна, защото е в леко лошо състояние. Поизтървахме го тук няколко дни. Сега в момента това, което справя, е свързвам към помпата филтриращата на басейна с един маркуч, един цол, който съм си отрязал от дългия маркуч, и прекарвам водата всъщност през тая, не знам как да я нарека, смукачка. Прекарвам цялата вода от дъното, където са и мръсотиите. Съответно ги засмуква и те остават в филтъра на помпата. И така събирам всички дребни мръсоти, които не мога да хвана с кепчето, отлагания и всякакви мизери от дъното. След това ще мина и с четчица, ще добавя хлор на басейна. Общо взето това, което се случи, че няколко дни беше останал без таблетка. Времето се стопли след дъждовете. Рязко водата се е загряла доста и започва да зеленясва. Не е непоправимо това нещо. Трябва малко търпение, защото става бавно изчистването, но крайният резултат е доста добър. Ще видите, ето сега може да видите как изглежда отвътре, зеленикаво плодовите, с доста мръсоти, мрели насекоми и така нататък. И след малко, стига да не се мръкне, защото слънцето вече се скрива, ще покажа и как е
след като е почистен, ако не, утре ще снимам. Сега следва вече да хорираме басейна, изчистихме го, почистихме му дъното, минах го с четка, долях го, даже преля, защото малко го позабравих, че седнахме да вечеряме и трябва да хорираме, всъщност да направим едно хиперхориране. Едното е единия препарат, който ползваме на Sunnyford гранулат. Това е вътре на гранулки. Ето го. Има дозировка отзад. Пише колко се ползва за първо хориране и колко се ползва за ежедневна поддръжка. Аз него го ползвам само за силно хориране. Когато се допълва с вода, когато се поизпусне басейна, да няма няколко дни хлор и така нататък, да стане лигав. С него правим хиперхориране, за да може да се убият всички бактерии. А за поддръжка използвам на Sunnyford таблетки. Ето ги, те са в пликче, малки таблетки. За големите басейни има големи таблети. Тук в това поплавачи, то е комбинирано с термометър. Хваща много бързо варовик, ама трябва да се жули здраво. Вътре се слагат, в случая 2 таблетки слагам на този басейн. Пак на него пише схема, изчислява се. Слагам 2 таблетки и от тук контролираме степента. Сега аз го оставям на първа степен. Няма нужда много бързо да се топят. Така, по проба грешка съм го засякал, че така отворено държи около седмица. Приблизително 6 дни някъде. Преди да се разтопят тези таблетчици напълно. Тя ги слагам вътре в това дозаторче плаваче. Така, 2 таблетчици. Важно е да не се пипат, защото първо са много отровни, второ са вредни за кожата и после ще ви миришат ръцете в дълго време на хлор. Така че гледам да не ги пипам. Тия случая са в пликче, ако не бяха в пликче, може нещо ръкавица или директно да изтръскате вътре. Щипки имаха, май. Щипки. Тия нямат нищо в случая. Сега някои съм чувал да казват големите таблети, режат ги на 2 и т.н. И как ги режат? Те са твърди, чупят се, разпадат се. Не знам. Така че по-малките, за по-малки басейни, 2-3 няма никакво значение.
Въпросът е да отговаря на количеството вода в басейна и да се отвори достатъчно, че да се топят, нали, в нормално време, за да не се прекалява с количеството хлор във водата. Сега тези гранули, преди съм взимал малко по-различен вариант на тях, разтварях ги, когато беше по-големия басейн, ги разтварях в една кофичка и бърках и т.н. Тук директно ги хвърлям. Той е по-плитък и по-лесно мога да го разбъркам. Разбърквам го после с четката. Общо взето е така. Хвърлям насякъде. Къде около 6-7 лъжички слагам. Дори малко повече няма никакъв проблем, защото за около 12 часа, е така както е открит, би трябвало хлора да е спаднал до 0. Каквото и количество да сложим, все ще изветри. Заради това сега слагам малко повече, защото го бяхме изпуснали. Тъй като има помпа, той циркулира, но в ъглите най-слабо. Циркулира и тия два ъгъла от тая страна. Той е по пътя на логиката. Така са сложили изхода, че той бие нататък. Ако беше от срещната страна, да прави малко по-добра циркулация, ама нямам представа. Интекс, защо са го направили така. Нямам идея. И после с четката, и така минавам си го разбъркам по-малко, за да може сега тази хлор, защото тя бързо се разтваря, гранулираната. Малко да направя раздвижване на водата. Бъркам в една и съща посока, за да стане течение. Да се завърти. Да изциркулира цялата вода. Да се създадат вълнички, течение вътре. И след това го оставяме. И ще видим утре през деня вече как ще бъде. Сега ако го правите за пръв път е хубаво, аз имам лакмуси за измерване на показателите на водата, твърдост, количество на остатъчния хлор. Добре е, ако не сте сигурни какво правите, да си го измерите, за да знаете дали е годен басейна да се къпите в него. Ако е препълнен, ама то с тая жега ще се изпари бързо. Так,